Сега продължаваме с друг концерт, който обаче е тази вечер. Явно съм много на тази вълна, защото ви заблудих, че концерта на Милчо Левиев е тази вечер. Няма значение. Важното е да се уточнят. Тази вечер концерт, зала България, 19:30 часа, необичайен за България концерт. Светът на музиката на видеоигрите. Това... The World of Video Game Music, да, така озаговен, да го кажем може и с английско да чуете, по музолар. Да, ако сте изкушени не само от видеоигрите, но и от музиката в тях. Много гости има в студиото. С най-голямо удоволствие ви представям Пенка Кунева, български композитор на музика към видеоигри, но и не само. Само след малко ще поговорим за това с нея. Пенка Кунева, която работи в Холивуд от 90 и няколко години. Всъщност тя ще ни разкаже. Добро утро, добре дошли. Добре здравейте, дошли. Здравейте, много се радвам, че съм тук. За първи път гост в нашето предаване. Много ни е приятно. И композитор на музиката към филма Ага, който беше на представен на Берлинале и имаше тук Откри София Филмфест. Точно така. За мен това беше една изключителна чест и радост. Филмът е уникален, много е силен, на общочовешки теми, направен изключително красиво и беше страхотно удоволствие да работя с Милко Лазаров и с неговата визия. И аз съм много горда, че можах да работя на този абсолютно фантастичен шедьовър. Още ще поговорим за Ага, но да представим и останалите гости. Ейми Андерсън е диригент на концерта тази вечер. Здравейте и добре дошли. Добре дошли. И още един композитор имаме, Нил Ейгри, носител, т.е. номиниран за БАФТА, за това, което създава и за игри, и за филми. Добро утро. Добро утро и добре дошли. Добро утро и на Гика Марко. Ще си позволим да продължим с Пенка Кунева за работата върху Ага. Спецификата да се работи върху такъв филм. Как се умузикалява това огромно празно бяло пространство и тази меланхолия? Първо, филмът е на общочовешки теми, които са непреходни, наистина вечни. И това ме накара да потърся една дълбока емоция. Емоцията на прошката и емоцията на сбогуването, защото в този филм тези две усещания са много силни. И фактически централната тема на филма е свързана с тези две емоции. А иначе търсех да намеря звукът на тундрата, с струнни инструменти. Това го постигнахме. Беше една много интересна работа с Милко Лазаров. Всъщност, вие къде гледахте филма? Гледах го по видео вкъщи, на моя компютър. Не сте били в Берлин? Не успях да отида. Да ви питам още нещо. Вие по повод тази вечершния концерт казвате, че сбъдвате своя мечта. Това е... Разкажете. Отидох в Холивуд да работя като филмов композитор, но най-големият ми късмет беше в видеоигрите. И това е една индустрия, която за мен ми е дала много. И този концерт е като жест на благодарност към една индустрия, която по мое мнение в момента музиката е най-силна, много красива, много динамична. И аз съм щастлива, че мога да работя с много талантливи композитори, един от които е Нил Ейгри. Аз съм негов оркестратор на всичките игри на Blizzard. И просто исках да представя на нашата публика в София най-хубавата оркестрова музика от видеоигри, за да може да се види как тази музика продължава голямата традиция на симфоничната музика, която ние познаваме от класическата музика, от операта, от филмовата музика. По мое лично мнение, музиката за видеоигрите е едно прекрасно продължение на тази традиция, което е обновено с нови елементи и така. Със сигурност много широк диапазон на емоции. Тук определено не присъстват сбогуването и прошката, предполагам. Не играя видеоигри, но... Много широки емоции. Има акшен, има лирични пиеси, има весели пиеси. Значи емоциите наистина са много богати и това беше едно предизвикателство към прекрасният оркестър на Classic FM. И сега искам да благодаря на нашите организатори, Cantus Firmus, които положиха изключителни усилия, за да може този концерт да се превърне в реалност. Благодаря на чудесният оркестър на Classic FM и особено на фундация Америка за България, които пък направиха възможен концерта. Искам да кажа, че това е концерт от поредицата, 8-я сезон на музиката на Америка. Ами, да поговорим сега с господин Ейгри, може би за специфичността. Каква е спецификата на тази музика, на създаването на музика за видеоигри?
decide to create music for video games, for God's sake? I grew up playing video games. Защото аз пораснах играйки видеоигри, естествено. It's strange enough, I actually started out as a film and television composer. Колкото и странно да е, аз започнах кариерата си също като филмов и телевизионен композитор. Нямах никакво намерение да съчинявам за видеоигри, но след като ми се отдаде тази възможност да работя с видеоигри, усетих, че това е един невероятен, едно невероятно изживяване. Да не говорим, че ми дава възможност да обиколя света, да дойда в далечна страна като България, където хората са явно много симпатични. Много отворен. Предполагам, че първо е играта и анимацията и после е музиката. Game comes first, and then it is followed by music in your mind. Има ли обратни случаи играта да се съобрази с темпа на музиката? Всъщност двете неща са тясно свързани и следват едно друго по един много гладък начин. Понякога музиката се отразява на изхода на играта, някой друг път резултат от играта се отразява на музиката. И аз тази това взаимодействие много ми харесва и ми помага. Ники, Warcraft е филмирано, нали? Да, вече има екранизация по Warcraft. Не съм играл играта, гледал съм първия филм, който излезе от света на Warcraft. Правя фигурките, между другото, изключително наслада. Няколко думи за конкретно за работата ми по тази игра. Could you elaborate on this? So give us more examples of what you've been doing. I've been working a lot for Blizzard Entertainment, who's done amazing games like World of Warcraft, Overwatch, Starcraft, Overwatch. Всички тези заглавия ви говорят очевидно нещо. Искам да ви кажа, че те ми доставят огромно удоволствие. Работих и за някои китайски компании. Трябва да ви кажа, че китайската индустрия за създаване на игри просто процъфтява. И за тях много добре се работи. Да се признае, Ники, пред теб, пред нашите гости, пред зрителите, хал-хабер си нямам от видеоигри, но нашите гости така разказват и за страста си към видеоигрите, че тук ще идваш съвсем недоспала сутрин на ефир, цяла нощ геймила. Добре, как тук се попитаме Ейми Андерсън, как звучи тази музика в зала, изпълнена от симфоничен оркестър? Симфоничен концерт хол. In a traditional concert hall, let me put it this way. This music, video game music, sounds as beautiful as. Аз мисля, че музиката за видеоигрите и в такава музика, в такава зала звучи така красиво, както Моцарт. Много е красиво и това е едно от най-луксозните преживявания, които може човек да изживее. И перкусията, и пианото. В абсолютно всеки инструмент се намира тази красота, която намираме в традиционната музика. Учуди ли ви, че толкова много българи композират такава музика? Освен Пенка Кунева, Елица Александрова, автор на музиката към Асасин Скрид, Георги Стрезов, Борислав Славов. For people writing music for this specific purpose. Is it surprising? Does it come as a surprise? It doesn't come as a surprise. Не, не е изненадващо. Защото българската народна музика е много голям извор на идеи. И композициите и на четиримата са толкова експресивни, че как да се изненадам от нещо толкова хубаво? Да не говорим, че се въвежда някакъв нов език, който за мен е също преживяване. Очевидно, имате познания върху българската музика. Само българската музика as a whole, as such. Is that correct? В ресторантите чувам доста много такава музика. Да не говорим за някои от композициите, които съпътстват филми и така нататък. Аз би казала, че българската музика е навсякъде. Пенка, много ви моля, не водете ми в кой да е ресторант, защото страшни неща може да чуе в българските ресторанти. Изпреварям ще да кажа. Добре, да се върнем към госпожа Кунева.
автор на музиката към филма Ага. Разкажете ни за някои други важни стъпки в вашата работа и кариера в Съединените щати. Прочетох, че сте композитор към мултимедийната експозиция на НАСА Герои и легенди. Какво е това? Ами бих искала да кажа, пътят на твореца никога не е праволинеен. Има много стъпки в страни и търсения. Аз отидох в Холивуд преди 18 години и като в началото пишех музика към филми, обаче после писах към телевизия, а в един момент се отвори голямата врата за видеоигри. И чрез запознанство, което направих в видеоигрите, ме представиха в това студио, което прави тези мултимедийни експозиции за НАСА. Това беше един звезден момент в моя живот. Особено това, че съм българка, че съм жена-композитор, да пише за експозицията за американските астронавти, която ще живее десетилетия в този прекрасен музей Kennedy Space Center във Флорида, откъдето се изстрелват ракетите. Така че това бих казала един звезден момент за мене. Иначе гордея с това, че успях да работя и в филми, и в телевизия, и в видеоигри, където е моята страст, моето сърце. Оркестрирам също така много за Нил Акри, който е за мен един изключителен композитор. За Стив Джаблонски, който отвори вратата за видеоигрите. И бих казала, че това разнообразие ме обогатява и ме прави щастлива, че мога да работя в различни жанрове с различни хора и като композитор, и като оркестратор, което фактически означава да бъдеш аранжор за оркестър на музиката, която е авторска на композитора, и това ме прави щастлива. Споменахте, говоряки за видеоигрите, тази индустрия, сега казвате страст, и вие ли сте маниак на тема видеоигри или не? Да. Не играете. Играем. Обичам видеоигрите, защото това е разказване на истории по един модерен начин. Ние сме закърмени с историите. Моите баби са ми разказвали истории от най-рано детство и затова аз винаги съм имала голямо влечение към театъра, към киното, към видеоигрите. Освен това, визуално видеоигрите за мен са много силни. Тези светове на фантазия, естетиката, визуалната естетика. Но бих казала, хората разказват своите истории. И в този смисъл Ага е един много силен филм, защото това е една история, която трябваше да се разкаже по много емоционален начин и също така много силен начин, без много думи. Но ние разказваме историите на човечеството, на нашето поколение, на нашето време и видеоигрите са този фокус в момента, който наистина се намират най-интересните истории и най-интересната визуална естетика. И аз съм щастлива, че мога да работя в видеоигри. Като казахте Ага, срещнахте ли се с екипа на Ага? Да, срещнах се. Поздравихте ли ги? Поздравих ги. Кога ще гледате филма на голям екран? Ще видим. Може да отида в някакъв следващ фестивал. Добре, Писня, колко често си идвате в България? Всяка година. С моята дъщеря и с моето семейство. Към Нил Акри имам един въпрос. Вчера участвахте в семинар за композиране на музика и звуков дизайн за видеоигри. На какви участници в семинара попаднахте? Открихте ли някакви зърна на талант? Имаше студенти по музика, имаше студенти по дизайн. Всичките идваха с много различен интелектуален багаж и всички се интересуваха не само от музиката като такава, но и от видеомузиката. Трябва да ви кажа, че багажът интелектуалния им багаж беше извънредно голям и това говори много добре за състоянието и тук в България, пък и изобщо. Колко често вашите произведения, и не само музика за видеоигри, се възпроизвеждат, се изпълняват в зала от симфоничен оркестр? Не говоря за България. Доста често. Имам късмета, защото музиката ми се изпълнява често, освен това съм достатъчно голям късметлия сам да си дирижирам собствените си творби, включително и в Южна Америка. И нещата, както вече казах, това ми дава възможност да съм на много места, да присъствам много места и да пътувам. На финала на разговор един въпрос и към Ейми Андерсън. Колко композиции включва концерта до вечера и какво ще бъде така емоционалното му ниво? Емоционалният фокус ще бъде да покаже огромния обсег на музиката за видеоигри. Ще има разбира се музика на Нил и от Джесика Крюи.
Защото аз споменах българските народни мелодии, те ще бъдат претворени в творбите от Пенка Кунева. И аз мисля, че тази красота и дълбоката емоция, която я подплатява, е действително нещо, което е характерно за 21 век и това ще се опитаме да представим. Добре, много ви благодаря. Специални гости в нашето предаване, Пенка Кунева, Еми Андерсън и Нил Ейкри. Благодаря ви много. Концерта е тази вечер. Концерта е тази вечер в зала България. Организатори са Кантус Фирмус и Фондация Америка за България. Благодаря от сърце. Благодарим ви.